Добър вечер. По данни на Евростат, около 110 милиона европейци са изложени на риск от бедност. Целта на предложението е техният брой да намалее. Ако бъдат приети промените, ще засегнат жителите на 22 европейски държави от Европейския съюз, където законово установена минималната работна заплата. В останалите 6 този тип възнаграждения са договорени по браншови и друг механизъм. Това са Дания, Финландия, Австрия, Швеция, Италия и Кипър. Вече е ясно, че единна минимална заплата във всички страни от Европейския съюз няма да има, но ако се въведе правилото тя да е 60% от средната, то в България минималната ще бъде 760 лева. В момента сме начело на класацията по най-ниска минимална заплата, тя е 312 евро. До нас се нареждат Латвия, Румъния и Унгария. 10 са държавите, където заплатата се движи от 500 до 1000 евро. За пример, в Хърватия, последната държава, присъединила се в Европейския съюз, минималната е 545 евро. А ето и отличниците. Минималната заплата над 1000 евро получават в Испания, Великобритания, Франция, Германия, Белгия, Нидерландия, Ирландия и Люксембург. Именно в Люксембург минималната месечна ставка на работника е 2090 евро. Какви ще са промените в България, ако те влезнат в сила, вижте в репортажа. Опитите за въвеждане на европейска минимална работна заплата във всички държави членки датират от 90-те години на миналия век. Идеята на Европейската комисия е създаване на механизъм за изчисляване на най-ниското възнаграждение за всяка членка. Цели се във всяка една държава членка да има механизъм за въвеждане на минимална работна заплата. Такъв има за 22 държави членки, България включително. В 6-те държави, в които не е въведена минимална заплата, се процедира чрез колективни трудови договори и преговори между работодатели и синдикати. Там, където няма въведена минимална работна заплата, безработицата е с 1,4 по-малко, отколкото в другите държави членки, а доходите са 1,6 пъти по-високи. Така че трябва много да се внимава какъв механизъм точно се въвежда. Вече са открити консултациите от страна на комисията. Участват представители на синдикатите и работодателите на европейско ниво. От Стопанската камара са за създаване на механизъм за допълнителен ежегоден статистически преглед на ключови показатели, които имат отношение към заплащането. Отделните държави членки, в зависимост от собствената си практика, традиции и законодателство, да взимат едни по-информирани решения, имайки повече, така да се каже, информация, подробни данни, сравнителни между държавите членки за производителност, за стандарт на живот. У нас работодатели и синдикати преговарят за създаване на механизъм, в който да се засили договорното начало при определяне на минималната работна заплата. Това, по което към момент имаме нещо като съгласие, е, че е хубаво да има различни минимални работни заплати по отрасли, браншове и категории персонал. Предстоят 6 седмични консултации от социалните партньори. През април комисията ще е готова с окончателния текст на промените. За новините ОНР, Виолета Манчева.